стана още по-интересно. Една сервитьорка донесе не една, а 12 табли с салфетки. Явно некои много се охарчо. И после почнахме да ги фърнем. Ей така, високо, високо, високо във въздуха. Усти ми топките. А така? И? След това се подхлъзнах на една мокра салфетка и точно да падна под дупе. И той ме хвана. Къде? За какво? Кой те хвана? Какой? Лилко. А, значи той платил за салфетките. Кои салфетки? Ема, би си помниш като фъстък. Аз обичам фъстъци. Обаче, след като ми предложи... Какво ти предложи? Предложи ми да стана следващата поп-фолк икона. Ти това не си го споменавала. Така ли? Аз мислех, че като влязах първо това ви казах. Не, каза, много ми се пишка, много ми се пишка, много ми се пишка. И ти какво, съгласи ли се да бъдеш следващата поп-фолк икона? Разбира се, че се съгласих. Мога ли да откажа на Лилко микрофона, а? Кой е той Лилко микрофона? Знаеш го, бе, Шуре. Не можеш да не го знаеш, нисък, с мустачки. В профил прилича на Райчо. Не, има птица ферма за малки пиленца. Там е втори бизнес. Ужас. Никога няма да си го простя. Така се изложих пред Биси. Айде сега, изложил си се глупости. Само и повърна върху краката. Тя нали повярва, че съм хванал някакъв вирус и затова ми стана лошо. Емко, това е бисерка. Тя на всичко вярва. Що не си познаш гаджето, бе? Тя не ми е гаджо. Еми, какво ще се затръшка от тогава? Ама... Просто Биси ми е приятелка. И иска да си провали живота, като стане поп-фолк певица. Ей, Емко, ама си много тесно гръб. Тесно гръб? Все тая. И двете са в гръбния кош. Ама виж какво. Ти си тесно гръб не само в гърдите, ами в стомаха и в мозъка. Ми, като е това мечтата, що не я подкрепиш, бе, Шуре? Какво ще направят колегите ми? Академици като разберат, че дружа с фолк певица. Миш, ти се вижда. Какво прави? Що подслушаш ти, бе? Не, аз... Въздуха! Треждам тук. Там да ти разясня картинката. Като стане по фолк певица, ще има участие. Ще те води на участие с нея. Ще ти купи часовник, даже два. Ще пишат по жълтата преса, че си футболист. Оттам ще тръгнат... А, не! Друг... Какво? Не! Не съм изкарал 10 години в мазетата на БАН, за да пишат, че съм футболист. Коце, идвай с мен в гаража. Чебурашка, не виждаш ли, че водиш супер сериозен разговор тук с Сайбко? Вижте го, той шнур, той е смотан. Аз съм машина за пари. Искаш да разбереш далаверата, идвай. Аре, ай, казвай, че човек ме чака на легло. Ще кажа само едно нещо. Бисерка. Не ме да бараш, защото знаеш какво казват французите? Жуте претрепа! Ама за какво да барам аз? Защото си женкар и защото си тапанар. И се закани на Емко да спи с жена му заради това. Така е, заканих се, но тя не му е жена, нали? Знаеш ли какво е бисерка, а? Ако кажеш нещо мръсно, жуте... Пра, знам, добре, окей. Okay. Бисерка е... Нашата златна кокошка. И тя верно има пилишки мозък, ама чапа яйца да снася. Но не яйца, яйца. Златни яйца. Я кажи, де! Няма си вада зъбите, Ченгел! Кое? Ах, думите! Добре, нали тя ще става поп-фолк звезда? Така.
И на нея ще й трябва менеджер. Менеджер, който да я менеджира. Аз и ти, Коцо. Аз и ти, Коцо. Ще станем нейни менеджери. Ще организираме концерти. Ще изабираме проценти. А? Голема пачка ще делим. Но с бисерка. Нема, нема, нема да спим. За сега. Чакай, какво е това менеджер? Менеджер е той, дето им урежда концертите и взима процентите. Сещаш ли се? Еми, не изглеждаме ли сме менеджери? Ама, нема, ще поработим върху това нещо. Опа, селски, какво правиш, бе? Вижте на какво прилич? На колумбийски наркотрафикант, ама без пари. Аха, бе, ти прилич на... На какво? На... На нищо не ми приличаш. А пак е нещо. Виж какво, сега най-важният момент е да убедим така. Да и станем ние менеджери. Така ли? Е, това е. Да, смисъл, дай ще кажем, че се грижим за имиджери. Не дай да говориш глупости, ще чуй някой ще смее. Каза се имиджът. Абе, виж какво, не да говорим за такива простоти. Дай да видим основното. Как да станем... Менеджери! Аз ще кажа, ето ти правиш стайлинга, аз ще движа кинтите и сме готови. Такива неща няма да правим. Разбрахме се без глупости, без мърсоти, без никакъв стайлинг. Ама това не е никакъв стайлинг. Е, това казах ти никакъв стайлинг. Това не е общо. Кажи да. Да. А така? Дръж се, кърчил, дръж се! Сестър се, да, отворя бе, отворя бе! Дръж се, естествено! Отворя бе! Клиса, как се печели клиент? Само гледай. Биси! Биси! Искаш ли аз и Коцо да ти стане менеджери? Да. Опа. Ах, момче, да менеджери ме си! Не, не, чек, чек, чек! Аха! Бъди професионалистка, моля ти се! Сетих се, бе! А? Дуня! О? Дуня! Ми да, ще изнесем в Русия. Там ще върви като топъл хлеб. А, какво ще кажеш? Дуня! А? Мениш бързко мислене, нали? Кой нормален човек ще си кръсти звездата Дуня? Кой? Кой? Кой е той идиот? Кажи! Ми... То на мен Дуня... Само смей да ми кажеш, че Дуня ти харесва! Няма да викаш! Само посмея! Няма да викаш, че ще претрепа, казвам ти! Само посмейте! Ще повреди слуха! Маре, слух ми трябва, бе! Тя е певица! Тя ще пее! За какво е слух? Що викаш, бе? Не знам. Е малко по-спокойно. Добре, бе. Ми, а измисли ти нещо тога. Мисля, бе. Здрасти, Биси. А, Биси, бе! Ама не, ти така се казва. Ето го, бе. Измисли го. Ето го, бе. Ще кръстим. Катозар. Е, по-тъпо име не бех чувал. Катозар. Кой се кръщава е детето Катозар? Ама не, бе, ти си толкова вдлъбнат, тъп и вдлъбнат, ти не знаеш как се казва твоята дъщеря. Мизара се казва, как се казва? Не, Лъчезара. Слято. Ще ми провериш ли? Лъчезара. Ето го, бе. А, не, ето гледай как... Ей, де. Лъче, тире, запетая, Зара. Добре, как ще го викат хората с тире и запетая? Те няма се произнасят, бе, тъпанар. Ама добре, може и сято, Лъчезара. Е, Биси, какво ще кажеш? Ето. Да се казваш, ще станеш вселенски известна като Лъчезара, а? Съгласна. Кога започваме? Какво да започвате? Бизнес, бе, бастун. Аре. Ето го. Лъчезара. Аз ли не правих нещо? Не, само му разби сърцето. Да го иш... Стъпанар. Стъпанар. Тук-тук. Тук-тук. Слава Богу. Райчо ми каза, че съм ти разбила сърцето. Ма на мен съвсем добре си ми звучи. Тук-тук. Тук-тук. Избързваш? Тук-тук. Не. Това е защото... се притеснявам за теб. Толкова ли много искаш да се занимаваш точно с това?
Да, много искам. Щом ти го искаш, Биси, тогава бъди фолк атомна бомба. Сега отивам да гледам разголени туалети в интернет. Аз съм твърдо за. Може би. Добре, имаме и твърдо, може би. Би си я малко така, разкреши малко танци, така, джаграда-граде. Чек. Мисля, че това ще да е. Оп. А? Ето го е. И преди ми беше удобно и сега ми е удобно. Хубаво е. Сега ми е най-удобно. Костадине, ти какво правиш? Работя. О, Биси, я да смениме рокичката. Бисенце, ти какво правиш, моето момиче? Ми... работя. Ето, бързичко да пробваме тая. Костадине, как не те срам? Ай, не е това, което си мислиш. Така ли и какво си мисля? Всичко често и почтенно. Фисо, апа стига по-мранкяве, само дуднеш, бе. Никой не те пита, Костадине. Ще помогнем Немко. Ще пазим Бисерка. Как точно ще й помогнете, бе, Костадине? Качили сте я тука на масата, превърнали сте я в порно кукла, като на порно изложение. Фисо, аз ти ги завиждам вече, а? Не може па всички да сте фолк диви, разбираш? Тебе казах, че никой не те пита. Костадине, и ми захапал пурата. В моята къща. Извади пурата, за да ня извадя. Та-да! Ето го бе. Я сега дай така. Джаграда-граде. А така, давай. Джаграда-граде. Гляй са. Опа! Джаграда-граде. Давай ти. Жегреде. Бисенце, чакам те в кухнята. И ако можеш така да се приведеш в по-човешки вид. Бисе, какво е това? Бисти е пола. Ма това не е пола. Това е коланче. Сядай. Бисе, на теб харесва ли ти така облечена? Много. Що ти не пробваш? Бисе, понеже не мога да ти го кажа по-деликатно, ще ти го кажа направо. Има вероятност мъжете да те помислят за лека жена. А, не. Аз съм качила 2 килограма, не се притеснявай, не съм лека. Бисинка, исках да кажа, че има вероятност мъжете да те помислят за проститутка. Сисинка! Май има вероятност да ми завиждаш. Моля. Виж какво, не ме интересува пиар ли си, писуар ли си, ако не напишеш, че брат Пит е напуснал Анджелина заради Лъчезара, ще дойда и така ще щупя пръстенцата, че ще ходиш по чукачеца цял живот. Чакай. 300 отиват за охраната, дето уреди управителя, 100 отиват за бармена и 100 за път до Костинброд. Чай, защо до Костинброд? Ба нема веднага да я пускаме на софианци, бе. Ага. Лека по лека. Ей, голям си. А? А, така. Добре, а ние по колко получаваме? Така.
Значи, като махнем командировъчните, като махнем пари за корсет, като махнем пари за туника, велкро, лепка за пердьо, общо взето целостния аутфит и остават 200. 200? Да. На човек? Не, на менеджер. А? А за бизи? Абе, как за бизи? Да не съм те чул повече така да говориш. На първо участие никога, никога не се дава хонорар. Закон! Това е да си професионалист. Като отидеш после при управителя, сядаш при него, пиваш едно питенце и се усмихваш. Хубава, голяма усмивка. Та-да! Нали? Виски с пръстъци? Да, така, така, да. Да, ясно е. Ти хващаш охраната. Аз какво да му фащам на охраната? Дай нещо по... Окей, ти си в публиката, ще пляскаш, клофьорка. А моите задължения какви са? Ти си гардероб, направи се на закачалка. Усмивка. Ето го е, ето го е. А аз какво ще пея? Виж, аз съм го измислил. Песа, това е плейбек. Събрал съм китка от поп-фолк класики. Само взимаш микрофона и се отваряш устата на гласните. А, е, о. А, е, о. И се кълчотиш. Отдолу идва, от таза. Джагара, дагара, де. Джагара, дагара, де. Джагара, дагара, де. Джагара, дагара, де. Така, така. И най-важното. Ръцете горе! Как сте, Костин Брод? Ариора, да сте! Ще работим, ще работим върху това. Окей. Много топло ми става нещо. Да нямаш цинична треска. Поседни малко. Хей, моля ви се! Нико сяда! Вие професионалисти ли сте, бе? Я потно в десно! Колонка по един! Към вратата! Бего мърш! Бисърка да ме пред! Казах ви, че има панически пристъп на безпокойство, ама вие... Още в колата имаше симптоми. Сърцебиене, потене, треперене... А вие не тъне! Иди да напееш! Абе, ей, ало, бас! Абе, абе, много си! Ти ще ми говориш тебе за бизнес! Кво ти знае тебе глупавицата за бизнеса? Кажи ми, бе! Аз от бизнес може и да не разбирам. Обаче вероятността човек да припадне при стрес е почти 100%. Съгласен съм за Шурито, ама и ти не спря да юркаш! Гледай колко е крех! Абе, аре, стига, бе! Вас, ако ви нямаше, нищо не ще стане! Еми, то нищо и не стана. Таман излезе в мисто и каза Are you ready, да ли сте? И всички казаха Yeah! И тя взета припадна като тълпа. Коце, поне ти можеш да се застъпиш за бизи. Е, всеко зло за добро, бе. Нали не искаш и да става поп-фок певица? Да, ама не исках и да се разболява. Емко? Да. Емко? Това е истина ли? Как да ти кажа... То... Истина. Значи не искаш да бъда... поп-фолк икона? Съжалявам, но не искам. Няма да бъда поп-фолк икона. Молим! Значи и ти не искаш? Не, аз много искам, но не ми понася сценичната стреска. Коци, Райчо, уволнени сте! Да, бе, знаеш как ще ме уволниш ти мен? Напускам! Емко! Родена съм по щастлива планета! Предложиха ми фотосесия за списание зомби! Е, това не е ли развълнуващо? Браво, бе, Биси! А така? Откъде ти предложиха? От списание зомби! И ти не се ли радваш? Де? От това? Не, виж, аз не съм сигурен. Дали те са на достатъчно високо професионално ниво? Все пак ти заслужаваш най-доброто. Аз гарантирам. Плюс това, що ще прекъсваш професионалния път на твоята най-добра приятелка? Добре. Обаче,
С какво това ще помогне на професионалния път на моята приятелка? Как? Ще сложат гола на корицата. Гола? Няма да съм гола. Ще имам мрежа. Много го искам. Ще има мрежа? Щом така си решила ти? Добре. Виси, кога са снимките? Защо? Ще трябва присъствам. Като твой месенджер. Как мислиш, нали са барали биси? Е, много ясно как ще снимат без да я барат. То това не е професионално. Шуре, репаджи ли става, бе? Изкупих всички броеве с биси. Квартала, около бан и около мола. Там ходи мама. Я няма да четете. Ма никой не чете. Кой чете? Ти какво сега ще направиш фотота петли? Не. Аз ти казах, че не трябва си купуваме, ама ти... Ето. Веги, мисли. Йоло те пиленца при свако, да ви скубе яко.